Знаеш ли къде Ной е построил ковчега? Не митичния Ной. Днес ние говорим за шумерския герой Зиусудра, един човек, който е живял в напълно реален град с напълно точен адрес. Това променя абсолютно всичко, защото той не е бил просто някакъв случайен човек, който е строил лодка в задния си двор. Зиусудра е бил напълно реален, а неговият ковчег е бил построен в един наистина забележителен град. Но защо ли точно този град е бил толкова забележителен? Представете си, че знаете за предстоящо бедствие и се подслонявате по възможно най-иновативния начин. Докато всички останали пируваха, този град пожертва всичко – от икономиката и инфраструктурата си, чак до самото си съществуване, само за да построи едно невъзможно нещо, и градът се казваше Шурупак. Епосът за Гилгамеш го описва ярко, посочвайки местоположението и героя, който спаси човечеството. По неговите думи, в Шурупак живееше Утнапиштим. Нещо повече, този древен текст се разгръща, за да ни разкрие една истина, която често пренебрегваме – шумерския списък на царете. И ето най-невероятната част – археолози откриха този град в днешен Ирак. Така че това видео не е просто за потопа и неговата изтъркана история. Този път нека поговорим за последния град, останал изправен преди бедствието, единственото място, което е било достатъчно подготвено – командният център, който отказа да падне без бой. Докато Ур, Урук и всички останали месопотамски градове продължавали обичайния си начин на живот, Шурупак се превърнал в трескав център, преобразявайки цялата си икономика в един отчаян проект. Нека поговорим за това какво всъщност представлявал този град и с какво се занимавали жителите му преди водата да ги погълне. Представете си град, който контролирал цялото снабдяване с храна в Южна Месопотамия. Това бил Шурупак. Разположен на река Ефрат, на около 55 км южно от Нипур, Шурупак бил идеално разположен, за да контролира разпределението на зърното за целия регион. Когато настъпвало време за жътва, те научавали първи, а когато търговията и ресурсите се придвижвали, Шурупак отново научавал за това пръв благодарение на географското си положение. Днес той се нарича Тел Фара, могила, издигаща се на 9 метра над иракската равнина. Когато германски археолози я разкопават през 1902 година, те откриват нещо, което смущава академичния свят. В откритието им се съдържа солидно доказателство, че Шурупак се е намирал точно там, където древните текстове твърдят. И така, какво представлявало това доказателство? Шумерският списък на царете. Това е древен документ, който учените едновременно обичат и мразят. Обичат го, защото е един от най-старите ни исторически документи, но го мразят още повече, защото не се вписва в съвременните правила. Ето какво имаме предвид. В хронологичен ред текстът изброява всеки шумерски цар, започвайки от момента, в който царската власт е слязла от небесата и преминавайки през владетели, които можем исторически да потвърдим. Поради тази подредба няма разграничение между митология и история, нито пък има ясно уточнение, което да гласи следващата част е легенда. Тя просто показва имена, градове и продължителност на управлението в една непрекъсната времева линия. И точно преди едно много забележимо прекъсване в тази времева линия, списъкът с царете посочва един град като последното седалище на кралската власт – Шурупак. Да, същият Шурупак. В крайна сметка ще се върнем към това какво всъщност казва този списък на царете, но за сега знайте, че Шурупак далеч не е бил случайен. Това бил избран град. Но какво го правило специален? Когато археолозите проучваха руините на Шурупак, откриха нещо неочаквано. Над 800 клинописни плочки от раннодинастическия период разкриха административна сложност, която съперничи на съвременната политика. Това не бяха обикновени древни глинени разписки. Те бяха подробни записи, проследяващи запасите от зърно, чак до дажбите на отделните работници, разпределението на труда по конкретни задачи и дати, търговски стоки с отбелязан произход и местоназначение и още подробна управленска информация. Беше ясно, че това е цивилизация, която може да координира хиляди работници на множество обекти и същевременно да поддържа системи за документация в продължение на 5000 години. Но какво значение има това? Скоро ще разберете.
Ще осъзнаете как подобна ефективност е позволила на Шуропак да направи невъзможното или по-скоро да построи невъзможното. А после е човекът, който е живял тук. Спомняте ли си как в епоса за Гилгамеш се казва «В Шуропак живееше Утнапиштим»? Шумерските текстове, от друга страна, също го наричат Зиусудра. И двата описват един и същ човек в един и същ град. Когато боговете решили да унищожат човечеството с потоп, те избрали да предупредят един човек, а той случайно живеел в единствения град, способен наистина да направи нещо по въпроса. Но има нещо странно в начина, по който пристигнало това предупреждение. Като за начало, боговете изобщо не трябвало да предупреждават никого. Поради високата степен на греховност, те били сключили пакт човечеството да бъде изтребено без изключения. Но един бог решил да наруши този пакт. Нарушавайки такъв свещен обет, той трябвало да прояви креативност при предаването на съобщението. А това, което направил след това, е направо странно. Епосът за Гилгамеш описва случилото се след това по начин, който звучи безумно, докато не се замислите. И така, бог Еа, месопотамският бог на мъдростта, имал проблем. Божественият съвет гласувал да унищожи човечеството чрез потоп. За целта всички те се заклели да запазят тази тайна без изключения. Човечеството щяло да загине в неведение, без да може да се подготви. Но Еа не бил съгласен. Трябвало да има изход. За нула време той намерил вратичка, за да се свърже с Утнапиштим. Работата е там, че той не можел да говори директно с Утнапиштим, без да наруши клетвата си. Затова отишъл през нощта до къщата на Утнапиштим и проговорил на стената, по-точно на тръстиковата стена на жилището. Еа казал: «Тръстикова къщо, тръстикова къщо. Стена, чуй ме сега, виж тази къща от тръстика». Човеко от Шуропак, сине на Обара Туто, изостави богатството и търси спасение. Презри притежанията и спаси живота си. Построй лодка. Помисли върху това. Бог, който говори на стена, знаейки, че човек от другата страна ще го чуе. Това била върховната стратегия и Утнапиштим чул и разбрал посланието. Но има един проблем. Защо някой би повярвал на глас, който говори на стената му през нощта? Древните свещени текстове подробно описват зловещи знамения преди големия потоп. Те са били напълно видими, но за съжаление масово пренебрегнати от хората. Историческите записи от периода на Младия Дриас преди точно 12 800 години разкриват поредица от катастрофални промени, които са се случвали буквално пред очите на тогавашните жители. Древните месопотамски астрономически текстове показват, че те са следели небесните събития с маниакална точност. Това означава, че те са забелязали промените. Случвало се нещо, което ръководството на Шуропак е разпознало като необичайно. Затова е най-вероятно гласът през стената да не ги е убедил. Той само е потвърдил това, което те вече са виждали. Но не било достатъчно да се чуе глас. Какви били инструкциите? Указанията, които Еа дал, били доста конкретни и почти невъзможни за изпълнение. Еа наредил на Утнапиштим да построи кораб с размери 120 лакътя на всяка страна. Това е приблизително 180 фута. Освен това, трябвало да бъде с форма на куп и с 7 палуби. Корабът трябвало да бъде оплътнен отвътре и отвън с битум и да има корпус, разделен на отсеци, които да могат да се запечатват независимо един от друг. Накрая, Утнапиштим трябвало да го натовари със семето на всички живи същества. За да добиете представа, това е все едно на съвременен кмет да му възложат да построи космическа станция с технологии от бронзовата епоха. Самото инженерно предизвикателство изглеждало невъзможно. А какво да кажем за необходимите ресурси? Те били стряскащи. Най-лошото било неясният график. Не било казано директно, но очевидно било спешно. Това бил проект, който изисквал инфраструктурата, ресурсите и работната ръка на цял един град. Това ни отвежда до един важен въпрос. Защо само Шуропак откликнал?
Други градове край Ефрат видели същите знаци. От прииждащи води и променливо време до наводнени крайбрежни селища, но те се поддали на нормализация, на гласата да вярваме, че утре ще е като днес. Мисли от рода на «и преди е било горещо», «ще се охлади» или «водите се покачват и спадат», винаги е било така. Но в Шурупак имало нещо различно. Този град имал ръководство, готово да действа при непълна информация. Било готово да заложи всичко въз основа на предупреждение, което останалите отхвърляли като параноя. И това решение да повярват превърнало Шурупак от център за разпределение на зърно в нещо ненадминато. След като от напищим убедил градското ръководство, всичко се променило. Икономиката се преориентирала и обичайните операции се преустановили. Всички ресурси били пренасочени към една обсебваща цел. От този момент Шурупак престанал да бъде град и се превърнал в щаб на съпротивата. За момент си представете срещата, на която било взето това решение. Градският съвет на Шурупак заседава в административната си сграда, заобиколен от глинени плочки с икономически отчети, показващи стабилна търговия, пълни зърнохранилища и процъфтяваща икономика. Изведнъж някой се изправя и казва: «Спираме всичко. Всички ресурси отиват за един проект – гигантски кораб». Вероятно в залата е настъпил истински хаос. Но по някакъв начин решението било прието, превръщайки цялата икономика на Шурупак в режим на оцеляване. Но това, че били достатъчно смели да направят този завой, не означава, че нямали проблеми. Помнете, че Шурупак контролирал огромни съоръжения за съхранение на зърно, което го правило жизнената артерия на месопотамската търговия. Обикновено зърното постоянно се внасяло и изнасяло, носейки богатство на града. Но сега всичко било пренасочено за изхранване на строителните бригади, които работели до изнемога. Административните плочки, открити на обекта, показват точно как са се справили с този кошмар. Ръководителите следели работниците по име и задача, а дневните дажби храна били изчислявани до индивидуална порция. По този начин те превърнали хаоса в милитаризирана ефективност, без да изпускат от поглед целта. Но имало и друг проблем. В Месопотамия няма гори. Регионът се състои от равни речни долини с финикови палми и тръстика, а от финикови палми не може да се построи 180 футов кораб. Затова Шурупак е внасял ливански кедър, най-здравата налична дървесина, от гори на стотици мили разстояние. Помислете за това логистично предизвикателство. Масивни гради, всяка от които тежи тонове, са били превозвани през пустинята и реката, преди изобщо да е имало пътища. За това били нужни огромни ресурси и години предварително планиране. Още по-сложен бил дипломатическият аспект, необходим за осигуряването на права за добив на дървен материал на чужда територия. Но някакси Шурупак успял да се справи, тъй като разполагал с административната инфраструктура, за да координира нещо толкова амбициозно. Към предизвикателствата с дървения материал се добавя и проблемът с хидроизолацията. Въпреки наличието на битум в региона, да се събере нужното количество за покриване на един кораб от 180 фута с 7 палуби е било едно наистина забележително постижение. В епоса за Гилгамеш се казва: «Излях смола отвътре и намазах битум отвън». Тук става въпрос за тонове катран. За да се набави такова количество, Шурупак е организирал експедиции за събиране, създал е обекти за преработка и е транспортирал огромни количества обратно до града. Това е било добив на ресурси в индустриален мащаб за един плавателен съд за еднократна употреба. Инвестицията била смайваща. Следващата тема е работната сила. Корабостроители от крайбрежните градове били привлечени да работят по проект далеч от морето. Дърводелци и въжари допринесли, използвайки влакна от финикова палма. Металурзите ковяли бронзови инструменти за рязане и оформяне, докато инженерите изчислявали разпределението на натоварването и структурната цялост. Казано по-просто, Шурупак привличал квалифицирана работна ръка от цялата си сфера на влияние. Разбира се, мнозина от тях вероятно са си мислили, че градското ръководство е изгубило ума си. Да строиш огромен кораб далеч от океана, за да се подготвиш за потоп, който може никога да не дойде, докато ти плащат със зърно, което е можело да бъде продадено с печалба.
но те идвали и работели, и корабът растял. Сега си представете какво е било да живеете в Шурупак по време на тази промяна. Братовчет ви от Ур идва на гости и се присмива на гигантския кораб, който се строи в центъра на града. Самите ви съседи се питат дали водачите не са били подведени от лъжепророк, след като наблюдават как ресурсите потъват в този единствен обсебващ проект. Междувременно нормалната търговия е била изоставена, а икономиката се е сривала. Навсякъде царяло съмнение. Все пак работата продължавала. Не след дълго Шурупак престанал да функционира като обикновен град. Складовете се превърнали в снабдителни депа за строителния проект, а административните сгради се преобразили в центрове за планиране. Но тази трансформация не променила само икономиката на града. Тя променила това какво означава да си от Шурупак, защото изведнъж всеки в града бил разделен в една от две категории – тези, които се качват на кораба, и тези, които остават. И това създало социален натиск, какъвто историята не била виждала досега. Всяка сутрин търговци от Ур и Урук пристигали в Шурупак, за да вършат обичайните си дела, като договаряне на цените на зърното или оплакване от данъците. А в центъра на града хиляди работници строяли кораб с размерите на градски квартал. Когнитивният дисонанс сигурно е бил смазващ за всички замесени. Вие сте търговец от Ур и се опитвате да договорите стандартен търговски договор, докато този невъзможен кораб се извисява на заден план. Да го споменеш ли? Да се престориш, че го няма? Да попиташ какво не им е наред на тези хора? Или, още по-добре, гледай си работата. На работниците им беше по-трудно. Въпреки че идваха всеки ден да работят по ковчега, повечето не разбираха напълно защо го строят. Плащаха им със зърнени дажби, възлагаха им конкретни задачи и им казваха къде да режат и какво да вдигат. Но си представете разговорите по време на почивките. Приказки за строеж на кораб на стотици мили от морето, защото някой чул глас, който говорил на стена. Някои вярваха. Приелите предупреждението семейства започнаха подготовка. Събираха семена, инструменти и нужни знания. Други правеха списъци какво да спасят, преди всичко да потъне. Живееха с тежестта, че светът им може да свърши, докато всички около тях се забавляваха. Сякаш нищо не се случваше. От друга страна, хората също се съмнявали. Дори в Шурупак не всеки се вързал. По улиците избухвали спорове и семейства се разпаднали. Социалните връзки се разрушавали под натиска на вярата срещу отричането. Когато корабът бил почти готов, някой трябвало да реши кой ще се качи и кой ще остане. С предимство били занаятчиите с критично важни умения, като металообработване, тъкачество, земеделие и животновъдство. След тях били носителите на знания, които били наизустили математически таблици, медицински практики и съображения относно генетичното разнообразие за възстановяване на населението. По-своему те определяли оцеляването на човечеството, избирайки кои умения, знания и кръвни линии да продължат. Шурупак сам се обричал на гибел, отслабвал защитата си и съсипвал икономиката си. Те буквално залагали всичко на това, че предупреждението е истинско. Градът умирал, за да може семето да оцелее. Но цялата тази жертва щяла да има смисъл само ако наистина успеели да построят онова, което им било наредено. Това било предизвикателство с технологиите от бронзовата епоха, но някак си плавателният съд придобил форма. Как се случило това? Епосът за Гилгамеш посочва конкретни размери – 120 лакти на страна. Това е приблизително 180 до 200 фута. Това е около половината на футболно игрище във всяка посока. Добавете формата и мащаба и ще видите, че това е било истинско корабостроене, особено за онова време. Когато съвременните инженери изследваха тези древни описания, те забелязаха нещо смущаващо. Който и да е проектирал този плавателен съд, е разбирал от водоизместимост. Те са взели предвид каква тежест може да понесе водата, къде да поставят подпори, за да предотвратят разпадане и дори разделянето на отсеци. Това е изкуството да се гарантира, че ако един отсек се наводни, целият плавателен съд няма да потъне.
Това са принципи, които открихме през 19 век, но те са записани в текст от 2100 година преди новата ера, описващ още по-стари събития. Според оценките, проектът е изисквал над 1000 работници на пълен работен ден в продължение на няколко години. И все пак, текстовете от епоса за Гилгамеш твърдят, че са го завършили в рамките на 7 дни. Как изобщо е било възможно това? Общото население на Шурупак вероятно е било между 10 и 15 хиляди души. Това означава, че един на всеки 10 граждани е участвал пряко в строителството. За сравнение, представете си, че 10% от населението на вашия град спрат да ходят на работа утре, за да построят едно единствено нещо. Икономическите сътресения със сигурност биха сринали всичко. И все пак Шурупак го направи. Освен това, никой досега не бе устроил нещо подобно. Това означавало, че занаячиите в Шурупак е трябвало да измислят техники в движение. Въпроси от рода на как се хидроизолира нещо толкова голямо, как се гарантира структурната цялост, когато материалите са дърво и въже, как се осигурява вентилация за 7 затворени палуби, така че обитателите да не се задушат. Тези въпроси не давали мира на строителите, но те все пак намерили решение. В крайна сметка нямали избор. Да не го строят било равно на смърт. Когато корабът наближавал края, започнала последната фаза. Хората от Шурупак, под ръководството на Утна Пищим, натоварили провизии, построили клетки за животни и подготвили складове за семена, зърно и инструменти. И когато най-накрая всичко било готово, едно нещо станало неоспоримо. Или Шурупак току-що бил пропилял десетилетия в ресурси за най-голямото безумие в човешката история, или те били единственият град, който наистина бил готов за това, което предстояло. Знаем кой е правилният отговор, особено след като археолози откриха доказателства под иракските пясъци, че Шурупак е водил печелившата игра. През 1902 година археологът Валтер Андре започва разкопки на Телфара. Открива клинописни плочки, доказващи, че това е древният Шурупак. Неоспоримо доказателство за разцвета на развита цивилизация. Докато копаят, екипът му се натъква на нещо странно. Имало дебел слой жълти наноси. Това били наводнителни отлагания, дълбоки няколко фута. Под този слой имаше сложна керамика, подробни стопански записи и доказателства за мащабна строителна дейност. Точно това, което бихте очаквали от град, който строи нещо огромно. А над него имаше по-проста култура, по-груба керамика и ясен технологичен регрес. Жълтият слой физически разделяше двата свята, а Шурупак не беше единственият. Британският археолог Ленард Уули също откри подобни слоеве от наводнения в Ур. Други екипи ги откриха в Урук и Киш. Всички са от един период, между 5000-та и 4000-та година преди новата ера, макар доказателства да сочат и по-рано. Но ето какво отличава слоя на Шурупак. За разлика от другите, плочките показват, че градът се е подготвял. Земята потвърждава текстовете. Шурупак видял наближаващия потоп и построил невъзможното. И когато потопът връхлетял, градът потънал, докато корабът плавал. Но има едно доказателство, което все още не сме проучили напълно. Единственият документ, който посочва Шурупак като последното царско седалище преди потопа – Шумерският списък на царете. Шумерският списък на царете е един от най-противоречивите документи в историята поради една причина. Това, което казва, и начинът, по който го казва. Текстът изброява всеки шумерски цар от момента, в който царската власт е слязла от небесата, чак до историческите владетели, чието съществуване можем да потвърдим чрез други източници. Според него, 8 царе са царували преди потопа, като всеки от тях е управлявал десетки хиляди години. Съвременните учени отхвърлят тези изключително големи числа като митология или погрешно разбрани системи за отчитане на времето. Но в записа за Шурупак виждаме следното. В Шурупак Убара Туту е управлявал 18 600 години, след което настъпва потопът. Това означава, че Убара Туту е бил последният цар преди Великия потоп.
Веднага след това списъкът продължава с царете след потопа, чието управление е с нормална продължителност от 20 до 30 години. Какво се е променило? Текстът не дава обяснение. Той просто документира прекъсването. Царската власт в Шурупак просъществувала хилядолетия, след което внезапно прекъснала заради водата. Царската династия оцеляла чрез Зиусудра, синът на Обара Туту, и се възстановила в други градове след катастрофата. От тук виждаме, че последният дар на Шурупак е бил да съхрани самата концепция за цивилизация. В крайна сметка потопът дошъл, помитайки неподготвените градове един по един. Стигнал и до Шурупак. Но тук нещата били различни. Потопът се сблъскал с хора, чието умове вече били подготвени за удара. Докато сградите им се срутвали под тежестта на потопа, плавателният съд се носел с последните оцелели от човечеството и всички те били от Шурупак. Шурупак потънал, да, но онова, което създал, отплавало. Корабът не превозвал само хора и животни. Той пренасял всичко необходимо за възстановяването на цивилизацията от нулата, от земеделски практики до металургия, математика, писменост и медицински познания. Каквото се сетите, лидерите на Шурупак подбрали комплекта за оцеляване на човечеството. И знаете ли какво? Това проработило. Месопотамската цивилизация след потопа показва приемственост. Градовете били възстановени по същите принципи на напояване, а писмеността се възобновила със същите символи. Благодарение на Шурупак, човечеството не започнало от нулата, макар да е вярно, че всеки друг град, включително Шурупак, е загинал в потопа. Шурупак все пак спечелил. Корабът надживя катастрофата и така градът се превърна в отправната точка, спасила цивилизацията. Казано просто, Шурупак пое удара, за да може семето на човечеството да оцелее. Това ни отвежда до въпроса, който има значение днес. Ако отново ни сполети катастрофа, ще бъдем ли толкова подготвени, колкото Шурупак? Или ще ни завари неподготвени? Какво мислите вие? Споделете в коментарите и дайте палец нагоре на това видео, ако искате да видите още видеа за древни мистерии. Дръжте съзнанието си отворено и до нови срещи!